Има ли литература в видеоигрите и можем ли да притежаваме неща в виртуалните им светове? Може ли пък играчът да се съпротивлява с наратива, с различните технологични съпротивления на една игра, енджин, прочее? Днес обсъждаме това, както и допирните точки между видеоигрите и литературата с Стоян Ставро и Еньо Стоянов. Приятно гледане! Здравейте всички, аз съм Любо, а това е Рацио подкаст с нашата серия Vox Nihili. С мен днес са Стоян Ставро, още известен като бащицата на нашия подкаст, и Еньо Стоянов от Небело. Момчета, тъй като нали, това не е... И от Софийския университет. И от Софийския, явно от всички университети. Да искам само геодезия се очакваме да не започне. Какво ще кажете да направим по едно късо представяне на всеки един от нас, да запознаем хората все пак с какъв е нашия контекст в този разговор? Както съм видял, очевидно е нужно. Аз съм философ и юрист. В качеството си на ководеж заедно с тебе правим доста епизоди на Vox Nihili, като серия в рамките на подкаста на Рацио. Като той е колаборация с Презика и право, където съм главен редактор, основател, една медия, която се занимава с право и най-вече с право на ръба на правото. Иначе съм също така ръководител на секция етически изследвания в Института по философия и социология към Българската академия на науките, където се занимаваме с един много млад екип, с един от най-перспективните въпроси на етиката и нашия съвременен свят. Уха! Виждаш ли? Как хубаво мога да се промотирам? Да го вдигна летвата е. Така, в рамките на едно единствено изречение, сега да се дадеш. Преподавател съм в Условно-Софийския университет, в литературознание преподавам главно, но също така от последните няколко години заедно с група колеги в факултета по журналистика успяхме да създадем магистърска програма, която се занимава с видеоигри и да ги изследва и да подготвя евентуално изследователи, и даже успяхме заедно с тях покрай нашата работа около магистърска програма, пък и колективно заедно извън нея, да напишем така един доста всъщност солиден том, който да представи нашите идеи. Има ли картинки вътре? 578. Мал. Това не е за геймъри, Това е целта е малко по-академично. Да. Изданието, в смисъл да положи все пак някаква такава легитимност за така, адекватното изучаване на подобен обект, който е малко неглижиран в България просто. Поне в академичен контекст. Затова и редуцирахме картинките. Ще ми е интересно, между това да го изговорим, дали е наистина само в България неглижиран, но затова малко по-късно. Съвсем накратко, за мен като контекст, аз се занимавам пък с рацио на цяло. Ние се занимаваме с комуникация на наука. Имаме теми, както темите, които са свързани с Vox Nihili, където пък са допирните точки на науката, етиката, технологиите, правото и прочее, заедно с Стоян. Съответно това го правим отблизо 12 години вече, в което време се опитаме да правим не само тези видеа, но правим също и подкасти, събития и серия различни неща. Моята роля, ако може така да нарека в днескашния ни разговор, е по-скоро аз да задавам глупавите въпроси и евентуално да навигирам разговора в посока, която на мен ми е интересна. Тоест, аз съм в този смисъл привилегирован, така че да прецакам двамата души, които всъщност имат съдържание в днескашния ни разговор. В този смисъл, Стояне, искаш ли да сложим една рамка на разговора по стара традиция? Да. Поканихме Еньо всъщност, защото той е може би един от малкото, макар че има много сериозна школа наистина в България, специалисти, хуманитаристи, които се занимават с литература и с видеоигри. Наистина, като че ли видеоиграта се подценява до някъде като жанр, или поне се подценяваше преди да имаме тая школа в България, като литературен бих казал даже жанр, макар че ние няма да го твърдим категорично, по-скоро ще се опитам да видим това взаимодействие, доколко включва прилики, доколко включва разлики, взаимодействието видеоигри-литература, но можем ли да говорим така сериозно за видеоиграта в рамките на един литературен дискурс, т.е. Да осмислим това, което се случва в видеоигрите, не просто като някакво забавление, нали, отвъд всякаква наука, нали, някаква пошла там ангажираност на сетивата, а да видим в него произведение на изкуството, и то произведение, което е не просто равносилно на класически произведения като пиеси, драми, какво ли още не,
филмите някога сигурно също са се опитвали да намерят своето място в тази огромно количество от най-различни литературни жарове, но видеоигрите всъщност не са нещо, което има себе само прагматика, то носи сериозна теория. И надявам се, че това ще успеем да го демонстрираме през едни сложни думички, които може би могат да изненадат някои, но ми се струва, че те са важни, защото ето първото нещо, което смятам, че за мен е в един разговор за взаимодействието между видеоигрите и литературата е важно, е понятието за така наречените бази данни и изобщо структурирана информация в клетки на таблици, да речем. Защото в крайна сметка една видеоигра може да бъде сведена до точно една такава база данни. До една таблица, в която са всички възможности, да ги наречем даже айде още от сега, диспозиции или неща, които могат да случат в една игра, които обаче се случват по някакъв начин в зависимост от моето поведение, от моята интеракция, моето взаимодействие с играта, което е хем свобода, но хем е предзададена, докъде и доколко този жанр се отличава от останалите, да речем, ако аз чета един роман, авторът на този роман значително повече ограничава възможности. Аз някакси заварвам един свят, който е създаден от него и той е до голяма степен статичен, колкото и да го интерпретирам, за разлика от една видеоигра, в която аз влизам и играя себе си, играя собствената си игра. Нали? Така всеки твърди, че играе уникална игра. И това е част от тръпката на тази медия. Може би част от литературата, която се създава в нея. Защото наистина Тетриса, да речем, не бихме казали, че е някаква висока литературна творба. Но въпреки там алгоритми, друго нещо, което работят видеоигрите, докато има, най-вероятно пак не съм посилен по примерите, има видеоигри, в които ти създаваш цяла история и ти се връщаш към тази история винаги, когато започваш отново да играеш в тази игра. Или имаш много различни истории, които можеш да преживееш. Не, в смисъл, зависи какъв е типа игра, нали, ролева или нещо друго. Но тук искам от самото начало, защото това ми беше и първото нещо, което ме ми направи впечатление. В смисъл, вие продължавате, нали, да казват, нали, литературата и игрите, а не конкретно наратива и игрите. В смисъл, не казваме примерно филмите и игрите. Защо конкретно литературата сравняваме в момента с игрите? В смисъл, защо това е нещо? Заради някаква специфика, която има в книгите, нещо, което не съществува по същия начин в другите видове изкуство? Видеоигрите, най-общо казано, са някакъв вид синтетично изкуство. Също както и киното. Т.е. събира елементи от различни изкуства. И това, което е наративна така основа в киното, е все пак някаква литературна основа. Това е сценария. Също сценарии имат и немалко видеоигри, не всички. Но това не е единственият начин, по който игрите могат да имат някаква наративна повествователна логика и форма. Може би ще им да коментираме това по-нататък. Но литературата има дори по-широко понятие от просто разказ, в край на краищата. Има игри, които са по, как да кажа, поетични. Тоест, има начин, по който може да се мисли включително форми на видеоигри, които използват такива тропи, фигури, въобще някакъв по-експресивен стилизиран език по особен и нов начин. На практика връзката между примерно кликването на мишка и случването на нещо на екрана като метафора в някакъв смисъл. Твоето действие всъщност е превърнато в нещо друго, макар и опитва се да бъде до някъде сходно, да има някаква изоморфност вече в тези форми на интерфейс. Точно за да може да се получи този метафоричен ефект. Има някакво подобие между това, което играча прави и това, което се случва на екрана. Като, така да скажа, интерпретация от страна на играта на това, какво той прави. Тоест, примерно, може да в някакъв смисъл игрите поетични, без в тях да се съдържа поезия. Нали? Смисъл, да, са поетични по естеството. Да, нали? Да имат точно такива едни форми, които са били описвани по-стандартно винаги във връзка с начина, по който език работи в лириката, например. Така че и това също е някакво измерение на въпроси на някаква съпоставка. Но има и някакви много по-общи планове тук, в които може да се постави този въпрос. Защото и тук въпросът е винаги въпросът за това как видеоигрите и дали видеоигрите са изкуство. Този въпрос е малко странен, защото
самото понятие за игра е едно от така, централните понятия, чрез които се обяснява какво е въобще изкуство в европейската поне традиция. Така че някаква такава съпротива също това интегриране на видеоигрите в нашите мислени, нашите понятия за изкуство, така мен винаги ме вълчува. Бих казал, че нещо като понятието за игра е в предпоставките на нашето мислене за литературата, т.е. има някакъв такъв обмен и в такава посока. Видеоигрите може би експлицират, правят по-видими, по-ясно изявени, тъкно такива някакви странни връзки. Те освояват някаква традиция, която е преди всичко не само визуална, свързана с някакви такива визуални повествателни форми, но и литературни традиции. Включително в този том моята колега Милена Николчина много се занимава с това как една от така, най-стандартните топоси в видеоигрите с някакви препратки към такива предмодерни форми на епос. Например. И това, нали, включително от начин, който е организирано времето. Нали, времето е малко обратимо в видеоигрите. Нали, може да се върнеш към нали, някакъв сейф по-стар, което значи, че времето се връща назад, в някакъв смисъл на самия сюжет. Да, ако не можеш... Това понякога може да бъде така да... признато от самата игра, че се е случило. Да, пък ако не се върнеш на някой, ако не е игра, която има сейфгеймове или има някакъв мод, в който нямаш сейфгеймове, е така наречения хардкор. Да, нещата са много сериозни, има последици. Има и такива, тогава пък нали, това се прави пък, за да се направи времето по-линейно. По-така необратимо и мъчателно. Да, ти каза нещо свързано с това, че нали, в изкуството нали, играта е нещо като нали, пререквизит, нали, за да има изкуство. Не, в мисъл, перифразирам. Т.е. тук по-скоро играта или взаимодействието е нещо. Мисля, ти преравняваш игра на взаимодействие, на разговор между играча и създателя на играта, както е между читателя и автора. Смисъл, това ли е нещо, което правим като коравация? Може би трябва да кажем какво е игра. Може би да. Тук този въпрос е безкраен, така че само ще го шерихираме. Но има нали, такива някакви изследователи на културата, които привилегират това понятие, като нещо в основата на процеса на възникване на самата култура и на нейното образуване. Тоест, играта е нещо, което прекрачва тази граница, с която сме свикнали да оперираме, границата между природа и култура. В край къде ще има нали, там котенцата и те си играят, и хората и те си играят. Само, че формите на игра на хората са много по-развити в един момент, според повечето изследователи, които развиват подобни идеи. Най-класическият автор в това отношение е Йохан Хьойзинг, като има една цяла книга по въпроса от началото на 20 век, Homo Ludens, така да скажа, играта като нещо всъщност човешко. Даже мисля, че го имаме някъде тук на живото. Да, го е преведен на български. Да, той е достъпен на български. И той настоява в някакъв смисъл, това му е предположението, че играта е някакъв генератор на културни форми. И той там говори едни такива неща, като ето, например, поезията е игра. Другите форми на изкуство и те са игра. Не, това е за някои форми на изкуство, почти тривиално, да кажем театъра. Чрез пъти, когато се опитвам да обясня тези взаимовръзки, тези начини, по които игрите, видеоигрите, съвременните дигитални форми на играене, така просмукват някаква все пак културна традиция и префункционализират. Най-близката връзка, която виждам аз, е точно в ситуацията, която има в театралното изкуство. И в драмата. Защото... Драмата. Да, това, което най-често се посочва като определящо за дигиталните игри, е нали, тази интеракция. Този процес на взаимодействие, както ти казваш. Което в случая взаимодействие има между нали, някакъв играч, някакъв потребител, както го наричат, макар че не е много, това е така малко измества в една такава чиста така логика на една така чиста транзакционен модел. Та играчът и дали, този софтуер всъщност, който някой е изработил, да бъде така чувствителен към сигналите, които идват от страна на този, който взаимодейства с него. Традиционно в театъра, значи, още в Древна Гърция, което е бил създаден, той е бил интерактивно изкуство. Публиката е изисквало се от нея, направо да участва в действието. И такива форми непрекъснато се възраждат по-късно в историята на театъра. Та чак, като стигнем тук, например, до
знам ли, до сфумато. Интерактивност има в най-различни форми. Някакси и видеоиграта е нещо като театър. Театърът също е някакво хибридно изкуство. Там има литература, нали, там има и някаква постановка визуална, която я задвижва, която е така предлага като някакво изпълнение на тази литературна основа. При видеоигрите също има някакви такива елементи, които са просто нали, някакви инертно-пасивни, седят в някаква база данни и чакат да бъдат задействани от играча. И начинът, по който ще ги задейства играча, не е непременно така еднопосочен. Може да бъде, може да бъде много контролиран, много ограничен играч, какво може да прави. Винаги е по някакъв начин ограничен, но ограничен дори самите тези граници, това, което включва в тази изначална база данни. Но там след нещата почват да варират, да се сменят. И възможностите за такава вариация в интеракцията при видеоигрите се усилват. Просто това е някакво усилване на тия тенденции, които вече са заложени в такива по-ранни културни форми. Иначе да се върна към темата за какво игра. Тъй като тук зачекна нещо, което мен пък ми става много интересно. Е, сега ще се върнем към това. Виждам Стояне, че вече ти си направил въпроси. Дефиницията. Дефиницията. Това, което спомена, между другото, за това взаимодействие прямо в театъра и този... Нещо, което примерно ние в момента не виждаме. Мисля, ти като тиеш на театър, не се очаква, нали, да... Е загубен, затова да. Затова непрекъснато има някакви движения в така по-авангардни форми на театър, където иска да го върнат. Да. Поне от Вагнер. Но бих казал, че тук имаш и други аналоги, между другото. В смисъл взаимодействие. Примерно преди години бяха доста популярни, да кажем, книгите и игри. Сега в момента има някакъв къс ресърдженс точно на книги и игри, обаче не е точно такова нещо. В стендъп комедито до някъде или няма? То пак е някаква форма на театър. Да, там имаш с хеклинга, примерно, и така нататък. Има някакво взаимодействие с публиката. В някои други култури, между другото, имаш взаимодействие пък при различни постановки през танц. В смисъл, там не е някой пее и танцува и другите го гледат, а то просто е някакво общо, общностно нещо. Тоест, дали това не е някаква разлика спрямо игрите, тъй като ние сме формализирали кой е човека, който участва, кой е перформера, нали? кой ги прави тия неща, кой го пише, кой го снима и така нататък. И съответно другия консуматор, който трябва да стои да попива, нали, това величествено изкуство. Нали? Дали не е това някаква форма на разлика с игрите, като те по презумпция някой трябва да ги употреби, за да има смисъл от тях. Те не могат да са само съблюдавани, трябва да имаш някаква интеракция. То пак въпросът дали е разлика по вид и разлика по степен. На мен ми се струва, че по-скоро е второто. Защото в крайна краища една книга, ако няма кой да я отвори да я чете, няма да... Потенциално. Чиста потенция. Реално. Трудно може да говорим за случването на самата книга, без да се задвижи от някакво мислене, което да е. Нали, така, книгата е така някакъв насипани изрази в нея. Нали, някой трябва някакво съзнание да се включи към нея, за да може да има тези изрази някакво значение. Така че дори този процес на разбиране е вече някак интерактивен. Това е една популярна... И той е прочете от началото към края, защото ако е прочетено обратно, най-вероятно тая потенция ще изглежда по различен начин. Така че и прочета е много важен. Да. Дори кригите игри, за които споменах го, те всъщност разчитат на това, че можеш да се движиш напред-назад в някакви така предначертани все пак територии, но нали, така множествени. И въпреки това, пак въпросът опира да разбереш какво се случва, освен да извършваш тези решения, кой ще е следващия сегмент, който ще има да разбираш. При видеоигрите, най-общо казвам, там има един такъв спор, дали видеоигрите въобще могат да се мислят като съществени, например, по отношение на разказването. Дали разказа не е просто някаква прибавка към тяхната иначе по-абстрактна форма. Нормално се струва, че това е малко погрешен подход. И причината е много проста, защото там интеракцията работи така. Играта ти дава нещо да направиш.
в нея, контекста, който тя ти задава, и след това обаче ти показва какво правиш. И тези моменти са много, много близки във времето, те почти съвпадат по време, дава ти играта да натиснеш някакъв клавиш и ти интерпретира своето действие. Своя време. Тоест ти разказва какво ти правиш в някаква друга форма. То определя ти като някакъв персонаж, било то някакъв ясно идентифициран или малко по-абстрактен в нея, но винаги има нещо подобно. Да, но в този смисъл тя те присвоява като герой. Според мен това наистина е разлика в степента, защото в книгите игри го има до някъде това. Но характерно за, не знам какво точно значи класическата книга, но да речем до дигиталната, преддигиталната книга, в някаква степен там има много ясно обозначение роли на действащите. Значи има някакси по-ясно. Колко по-ясно е въпрос на степен, наистина. Разграничение между автор, той, който е създал света, и го е подредил по определен начин. Не просто го е създал, защото и в видеоигрите има създадени светове, но те не са до такава степен подредени, може би и във времето, и в пространството. В пространството може би не толкова. Но така иначе има автор, има герои и има читател. Ролите са някакси много по-лесно раздадени и много по-лесно идентифицирани. Ти си наблюдател, да, въображението ти задвижва този свят, той влиза кръв в него благодарение на твоята кръв като читател. Ти го правиш това, което е. В някаква степен ти съучастваш в неговото съществуване, но той си има автор, има си и герой. Ти го наблюдаваш. А може да се идентифицираш през някакъв катарзис, изключително да пречистиш някакви нещо, което е било важно за драмата, да пречистиш някакви чувства, гняв, всякакви други, както и да няма значение, но това взаимодействие предполага ясно структуриране на субектите, грубо казвам. Докато в видеоиграта, това, което според мен тя експлоатира до голяма степен, е усещането, че ти успяваш, затова Еню го нарече синтетично изкуство, да синтезираш всичко това нещо в една процесуалност, в която като че тези роли няма значение. Кой създава играта, какво значение има? Аз се правя, аз се играя, аз съм играч, аз се наблюдавам, гледам себе си, има някаква такава... има някаква нарцистичност дори в някаква степен. Гледам себе си, как го убих този, какво направих. Виждаш себе си как функционираш в една овластяваща те среда и колко по-добре я познаваш, толкова повече тя е твоя и твоите резултати са по-добри в тази игра. Така че според мен има много през интеракцията, едно много силно овластяване, чрез трансфериране на определени роли, които иначе са запазени за някакси по-дигнати фигури, каквито са автора и героите. И те се дават на читателя, на този, който интерактивно участва в този свят, който заварал. И това овластяване на играещия, според мен, е най-голямата, така да кажа, най-големия адреналин, може би. Сега, това, което му отнема, разбира се, дава му много, този процес на трансфериране, но му отнема до някаква степен и други неща, които сега може би не е нужно да започнем сега, защото най-малкото аз бих задал към мен въпроса, той свободен ли е този човек в крайна сметка? Това усещане за това, че аз отивам и играя себе си, цялата игра е моята игра, аз съм и автора, аз съм и герой, аз съм и той, който най-накрая може да си запише играта и да гледа как я изиграл и да я сподели в YouTube, даже мога да го направя онлайн, стримва, както се прави в това събитие, да речем. Всъщност това израз на моята свобода ли е? Или по-скоро аз влизам в някакви предначертани рамки, които са услужливо така предоставени на мен, за да мога аз да получа някакво по-голямо удовлетворение, но в крайна сметка влизам в чужди диспозиции. И може би тук това ще го помоля да разкажа за това каква е разликата между сюжета и машините за сюжет. Защото това според мен е много голяма разлика между книгата или класическата литературна концепция за това какво представлява едно произведение и видеоигрите, където наистина има ти не знаеш какво ще се случи, знаеш варианти, но не случайно всеки гледа играч, как играят другите. Вариантите? Това ти е интересно. Какво ще се случи тая потенциалност? Тоест има наистина една машина за сюжети, които са възможни за своята потентност. Тук има много въпроси. Ще се опитам малко да ги разчленим. Ще се върна за кратко, защото това е засяга и въпроса за свободата към дефиницията на игра. Има така едно дълбоко двусмисленост в начин, по който още е била сващано сферата на играенето в поне в европейската култура. И това е обхванато добре от един от учениците, разпоменатия Хелзинг.
директен ученик, в смисъл последовател е по-скоро в Франция. Много класически автор, Роже Кайлай, има една негова книга на български. Но за жалост не е точно тази за човека и игрането. Той посочва, че има два смисъла на думата игра, които са в някакво доста видимо противоречие. Едното е разбирането за играта като свободна дейност. Mm-hmm. Така, непредзададена дейност, която се използва, например, в европейската естетика, особено от 18 век. Кант там казва, ето тук свободна игра на нашите способности. Това е това, което преживяваме, като сблъскаме с красивото в природата. После, разбира се, виждали сте какво пише на стадиона Васил Левски от почитателя Кант Шилер. Човек само когато игра. Там отново става въпрос за играта като някаква основа на изкуството. Дерган сменш. Свобода. Това е едната страна в понятието за игра, като свободна дейност. Другото разбиране за игра, разбира се, е сващането за нея като за дейност, подчинена на правила. Изградена изцяло от правила. За една напълно така, да, нормативна основа, което напротив много строго регулира и изгражда определено поведение за тези, които са участват в нейното поле, в нейните операции. Което е точно обратното на тази идея за свобода, за някаква неорганизираност. Тържека решава този парадокс скоро долу така. Първият смисъл на игра е така да се каже по-първичния. Свободната игра е свързана с детето, което просто има някакъв излишък от енергия и в този излишък от енергия, нали, билее в някакви безразборни произволни действия, които са детската игра. Но постепенно, в хода на разгръщането на такива действия, тази тип свободно действие започва да се така да става по-строга, по-твърда, по-ригидна и, нали, започва да се организира като правила. Тоест има някаква последователност, някакво движение от свобода към някакво ограничение. Даже към някаква противоположност. Тук може би се задвижва някаква диалектика. Това са така класическите рамки на мисленето въобще за игри. Дейност, която е свободна, и от друга страна дейност, която е точно... Починяваща на правила. Починяваща на правила. Не е свободна. Игрите всъщност непрекъснато се приплъсват между тези два полюса. Включително видеоигрите, но и има някакви жанрови игри, които са почти изцяло в плана на правилата, превършаха. Напълно дефинирано, там нямаш никаква свобода. До 25-я ако... всичко е изиграва. Нали, имаш тези позиции, имаш тези фигури, които се движат по този начин и никакъв друг начин не е допустим. Нищо друго не можеш да правиш, няма друг смисъл. Освен действията, които са предвидени от тези правила за статута на отделните фигури. Какво е пешка, казва правилото. Нищо от пешката не проистича, само някаква съвкупност от правила, които сме научили, формира нашата представа за това какво е пешка. Това е едното. И другото е, дали така, точно така в някаква детска игра, където почват някакви хора да се измислят някакви роли, непрекъснато да се ги сменят и да се появяват някакви такива много неочаквани, непредвидими ситуации. В някакъв смисъл видеоигрите са и двете, защото имат... Да, има нещо демократично. Демократизира се така авторовата функция там. Играч става нещо като съавтор в играта, защото взима някакви решения относно това какво всъщност се случва, когато има сюжет. И когато, дори когато няма, нали, какво действие всъщност е проистекло, когато няма някакъв експлицитен сюжет, който е ясно който, така да скажу, само подсказан в някаква по-абстрактна форма, да ви казвам. Тетрис някой интерпретира като все пак възможност за сюжет. А ти в крайна сметка в игрите, дори да имаш някаква рамка, която е зададена, за да има някакъв смисъл от играта. И, примерно, играеш first person shooter. Където целта е, нали, да застреляш Стоян Ставро в дясното око. Нали, смисъл, то е горе-долу ясно. Нали, там стреляте се, убивате се, нали, някакви точки се борят, фантастично. Нали, и то това е рамката. Нали, има някаква цел и рамката е, просто имаш едни оръжия, има едно място, тази се намерите, се убиете. Е хубаво да ти дори в рамките на това нещо
мога да кажеш, да, да, ама сега ще пая глупости, не ще ходя, там ще катеря по някакви места, ще скачам от високо, ще падна, нали, такова, нали, ще тичам без оръжие на нощ, ще правя всеки тъпоти, които нямат никакъв смисъл в рамката, която я знае. Ти си в рамката, но принципно не ти е целево цялото това действие, което правиш. Ти го правиш просто на игра. Напълно съм съгласен. И това е някакъв отговор. Това, за което той питаше, дали свободата на играча, не е привидност. Играчът, когато се започва да забелязва как всъщност е несвободен, започва да се стимулира, така да се каже, да подрива правилата, които така да се каже, че определят пространството, в което действа. Да ги преобръща. Хаква е. Да прави такива, както понякога ги наричат exploits. И въобще да почва да... Да излезе от картата, да не всеки тъпоти. Нали, някаква гъргара да си прави с непредвидените възможности, които тези правила все пак дават. Непредвидени, естествено, от тези, които са ги така задали като някакъв код. Са ги алгоритмизирали. Защото, от крайна краища, това е. Играта е съвкупност от някакви такива сравнително прости алгоритми, обаче да взе всички заедно, взаимодействат вече по по-сложен начин. Възникват, така да се каже, възможности, които не са били предположени от тези, които са ги писали. Винаги има такъв остатък, то затова има бъгове. Във всеки софтуер. Винаги като възможност. Защото когато тръгнат много алгоритми и работят заедно, може да се получи нещо, което абсолютно не очаквано. Бъговете като свобода. И играчът може да се възползва от това. И може да забележи и да се научи как всъщност да се възползва от това. Едно от нещата, които са интересни при видеоигрите всъщност, е, че те в някакъв смисъл те учат на собствените си правила и ти няма как да взаимодействаш с видеоигри без, и въобще си игри, без да си примерно през някакво учене. Тоест, те малко или много оголват механизмите, чрез които те управляват. Чрез които те субективират като субект на играта. Така че поради това и колкото повече играеш, толкова повече се ориентираш, така повече маската пада и се ориентираш как можеш да противодействаш на самата игра, да играеш срещу играта, т.е. да надстроиш една мета игра върху играта. Знаеш, какви са нейните граници, нали? Смисъл, не само границите, които залага към тебе, а съответно какви са, нали, компетенциите, примерно, на другите герои в играта, които са неодушевени, нали? Смисъл, какви са границите на самото ниво и така нататък. А това може ли дори да се обединят усилията на няколко играчи, т.е. тая съпротива да стане организирана и да влезе и Маркс вътре в цялата работа. Сигурно, възможно ли? Или това просто е някакъв перформанс, който е хомана за продъкшн. Докъде може да стигне тази съпротива и какви ефекти може да произведе? Може би има някакви такива по-екстремни примери. Аз се сещам за една онлайн игра, EVE Online. Така се казва. Тя е произвежда непрекъснато новини от 20 години насам. Точно заради странните неща, които правят играчите. И чрез пъти в разрез с очакванията и непрекъснато произвеждат някакви, налагат на производителите някакво предоговаряне на самите условия на игра. Тази игра е, така да се каже, сендбокс, такава пясъчник, както бихме го превели на български. Тоест, зададени са някакви съвсем минимални правила. Тоест, там е някаква симулация на галактика с определени зони, с различни правила всеки зони, но има една зона, която е лишена почти от всякакви правила, т.е. там има някаква симулация с едно на природа и нищо повече. И вече от тази сета играчите какво ще направят, е интересно с тези така чисти инструменти, които са им дадени. И да правят фантастични работи, при това неща, които не са очаквали производители, включително толкова натоварващи системата на играта, серверите на играта. Не се падали веднъж, да. При това там има някакво странно прекрачване на границата между игра и не игра. Там знам един слушател, те се организират с някакви големи корпорации, се наричат такива, и, нали, водят някакви безкрайни войни и някакви саботажи. Но така, реалният живот на играчите, особено тези, които се издигнали в иерархията на тези игрови общности, също става елемент на тия стратегии на длъгване на тигра. Има политика, да. Да. А добре, чисти тези неща, които са създадени там.
Айде, да не, чисто юридически дори въпрос. Защото ако има такава свобода аз да правя каквото си искам в една чиста природа, в кавички чиста слава, разбира се. И аз създавам някакви неща, които... Доста ограничена природа. Да, но да речем, или дори да заснема това, което създавам, оттам нататък аз имам ли права? Аз ли съм автор, не това обещание, че ето ти си автор на това, този свят, ти правиш каквото си искаш в този свят. Ето това са правилата, ама те са минимум оттам нататък. Ти правиш, ще си направи нещо невероятно учудващо за автора на играта, т.е. за създателя, може би, защото той не е автор. Нали, той е генерирал някаква потенция от възможни сюжети. Нали, направен машината, обаче в крайна сметка това е като фотошоп. Ти се нарисува нещо много красиво с този инструмент. Реално, това инструмент ли е, който аз използвах и направих нещо, което е мое, мога да си го взема, да си го сложа някъде и да кажа никой няма ми го пипа, защото това е мое, т.е. тая претенция за притежаване, след като аз съм овластен и съм бил свободен да го направя. Дали ще бъде така посрещната на нож или ще бъде призната от създателя на този свят? Това е един правен въпрос, да, който е сложен. Поред причини, защото, освен това, това варира и по така, как кажа, юридически контексти, доколкото. Точно така, и по условията на играта. На всяка игра има общи условия. За разлика от карантина. Мона Лиза няма общи условия, нали? Може си седиш да си гледаш, обаче играта има общи условия. Да, Мона Лиза не е нарисувана в EVE Online, нали? Което е продукт, който е с авторски права, който е закачен към него общи условия, към които ти се съгласяваш, преди да влезеш и почнеш да правиш неща. Именно. Предварително, преди да правиш какво си не съм казал, предоставил си всичко на, на тези създатели. Макар че, например, мисля, че точно за EVE Online имаше някакъв човек, който написа роман, който всъщност то не е роман, то е по-скоро като история на този фикционален свят, който какви събития всъщност произвели всички тези хора. Тъй като го измесва в друга медия и разказва какво правят самите играчи, това явно е някаква такава сива зона, която успява да така, напълно да трансформира продукт. Ама ако ми отговориш така, това означава, че има някаква форма на експлоатация веднага. Нали, аз ще продължа същата тая тема, от която тръгна. Така че ако някой ти казва, виж, това е твоята свобода, обаче това, което произведеш, не е твое, нали, не мога го ползва, да, защото аз го притежавам, що не се прочете общо условие. Другият въпрос, че общо условие не са, нали, конституцията на наши отношения. Има някакви неща, които, има някои неща, които са нищожни. Тоест има си някакви граници в общите условия да се правят порази, но така или иначе, ако наистина някой обещава свобода и след това ми казва, ти не си притежател на това, което си направил в иначе свободно пространство, което ти си платил даже, защото отгоре да работиш там, нали, това не е ли някаква форма на експлоатация? Аз съм абсолютно съгласен с тебе. И между другото, не само това, има какви ли не доста по-ужасни форми на експлоатация, които така са се надградили в това пространство, особено от последните десетилетия, когато то насъбра много огромен публик. И много финансови потоци минават през него. Но това не, това не е въпрос на играта, не, че играта е така по условие, по своята същност, задължително и необходимо експлоатативно. Просто тук има такива някакви контексти, които улавят. И улавят с нея играчите, почват да извършат някаква експлоатация. Така че е нужно, може би, някакво преосмислене на нормативна основа на всичко това. Има някакви инициативи, поне по отношение на по-така зловещите случаи, където, защото става въпрос за дигитални активи, например, не ги признават е за хазарт, когато включват на практика нещо като ротативки вътре в, в някакви игри. Тъй като не залагаш директно пари, а залагаш дигитални активи, които обаче някъде в една верига на препращания вълт към реални пари, но няма значение. То практически си е дигитален портфел, нали, в някакъв смисъл. Да, това е някаква стоеност, която е била перехвърлена. Обаче не се подлага, нали, на, на някакъв тип изследване. Няма прак, както ти е в Европейския съюз. Нали, при над 10 000 там лева, съответно, трябва да отчетеш откъде ти е порисхода на тия. Това го нямаш там. Да. Мало прехвърлиш бая пари през дигитални портфели. Включително, нали, има, доколкото аз знам, макар че не съм геймер, но има неща, които се акумулират в рамките на една игра от хора, които има за цел да ги продадат на други играчи в същата игра. Е, да. Нали? И това са си реални, в крайна сметка, блага, които са юридически значими. И те се прехвърлят, това са сделки, това е нещо, което все пак предполага създателя на играта да е позволил такава форма на притежание в рамките на нея. Тоест, от една страна наистина има подриване на игрите, но има и експлоатация, но има и, нали, пазар. Да, някой... Има всичко въобще. В игрите успяват да бъдат да служат за някакви модели на различни икономически изследователи, за това как се самоорганизират някакви процеси в пазара. Особено
точно онлайн игрите с много играчи. Защото тези, които са само с един играч, няма, там няма такъв проблем. Там самоексплоатираш се. Там ти действително или тръгваш, наистина се подчиняваш изцяло на играта, или лека по лека започваш да я чупиш. Това е. Но имаш тези две възможности винаги от самата система ти ги предоставя. Ти можеш да избереш да се починиш и напълно да следваш логиката на това, което е най-вероятно да се направи според това, което са замислили дизайнерите. Само мазо. Против. Садизъм или мазохизъм? Супер. Но между другото, някои места регулират това по-добре от други. Са никъде не ти е laissez-faire, нали, тип организация, но примерно в Steam, ако Steam е платформа, където има много различни игри и така нататък, но в някои игри на Steam ти може да притежаваш предмети, каквото и да значи притежаваш, които са асоциирани с твоя Steam аккаунт, ти може да ги продадеш в Steam Market. Да, например, може да вземеш някаква пушка, която е розова и е там много красива и така нататък, и ти пише името на нея и там има бройки колко там си убил в окото, нали, точно си ги оцелил и така нататък. Много важно. И една така пушка може да струва стотици хиляди даже евра. И това нещо ти Pentium може да го продадеш. Да. Вече разговора самата продажба как е легитимна, защото не ти може да продадеш вътрешно, където не правиш някакъв трейд с друг човек, където получаваш нещо на среща, но имаш такива неофициални борси, където съответно може да фанеш да си обявиш нещо за пари, където ти да го продадеш за този човек и да получиш пари на среща под формата на биткоин, неща и така нататък. Така че то е хем е частично регулирано, хем е неизказано, че това се случва. Да, някъде е напълно изказано. Да, това са различни стратегии, най-вероятно. Но според мен е опита, нали, да въвлечат хората в такива транзакции, освен, нали, чисто капиталистически подход, нали, за осребряване на тази игра, защото тя в крайна сметка е страшно голяма инвестиция. Нали. Това не са. Може би Мона Лиза, не знам дали може да се конкурира като стойност с една игра, която е. Не, в момента. Не може, нали? Вече не. Няма игра. Няма игра, която да е по. Той с сериозни инвеститори зад гърба си, големите студия, тези са изключително скъпи. И те са продукт на множество хора на организация. Така че това са експерименти за това, кой ще печели най-много. Маркетинг, освен това, те са просто сигурно са харчат пари за маркетинг, колкото струва цялото производство. Те са милиони. Може това да е, значи, някакъв показател за това колко струва една игра. Колко Мона Лиза струва тази игра? Вече в пъти 100 Мона Лиза. Да, защото наистина става просто голяма инвестиция, и то дългосрочна. Не само създаването, и в поддържането и наистина, защото той има един такъв мърч огромен, нали, в който позволява това сливане на реалността с дигиталността. И реално, според мен, е нормално да се търсят различни форми, в които могат да се очакват най-големи печалби. Тоест, тези светове определено са маркентализирани, комерциализирани, направени са в пазар или част от пазара. Те поддържат някакъв собствен пазар. И от тази гледна точка във всички случаи става въпрос за експериментиране с различни варианти за печелене. И има всички варианти, нали, на масата, но някои от тях са по-добри от други. Защото ти каза, че не всички се справят добре. Човек, буквално, ще дам един малко по-директен пример. Ти буквално мога да си представиш, поне сега в момента не знам дали се случва, най-вероятно някаква форма се случва, но преди години в тия масивни игри тип World of Warcraft, нали, като има много хора, те са с подарени светове и така нататък, имаш някакво ниво на свобода. Буквално можеш да имаш деца в Китай, които буквално копаят въглища, за които ти им плащаш и срещу което те получават след това те пари. Мисля, те буквално, буквално въглища в играта. Деца купаят въглища в играта. Понякога аналогите са малко брутални. Особено ако са цветнокожи, да рече. Или ви кажеш. В смисъл, децата искат да са в мините, разбирате ли? То просто това е. Наистина, смисъл, специално тези онлайн пространства, тъкмо защото все пак работят някакви симулирани икономики вътре. И те могат да бъдат по някакъв начин скачени, обикновено нелегално, с някакви реални икономики. Там тече доста експлоатация. Спомням, че в Венецуела имаше някакъв период, когато наложих ембаргото, където хората си изкарваха някакъв прехраната, точно като
като купаеха такива виртуални активи в, в някакви игри. И после ги, нали, преодаваха на други играчи, които ги мързи да го правят. То това е, нали, спестяват и време. Обикновено това е икономика, която е свързана с инвестиция на време. Там времето е така, парите, съвсем буквално, както по Маркс, в пространството на игрите. И така, така се устойностяват тези елементи. А къде отива критическата функция, така да се каже, на играта, ако тя е форма на литература? Защото едни от най-сериозните класически литературни произведения са свързани с точно с така критика на тази експлоатация. Тоест, те са насрещни спрямо подобни практики, докато оказва се, видеоигрите са гостоприемни, те хостват, те са домакини на такива практики и много по- така, може би наистина има нещо важно в тази критика към играта, че тя не е сериозна медия, защото не критикува достатъчно сериозно реалността, в която тя съществува и експлоатира в крайна сметка. Има ли такава функция играта на такъв реализъм? Може да критически има, но това пак зависи от игра към игра. Има игри, които са направени така, защото това също така печелят и производителите. Точно това ще напитам. Но има игри, които тематизират и по особен начин критикуват тези игри, странни динамики, които, които понякога пресичат дигиталното поле на игра. Например, има една игра, с която се бях занимавал при време, Frostpunk. Тя е поляци и е така някаква алтернативна история, някакъв алтернативен Лондон, в някакво алтернативно време е настъпило така не глобално затопляне, глобално замръзване и сега ще трябва да се спасява човечеството с така парна технология. Оттам заглавието. Frost пънк. Нали, като стимпънк, само че с ледниковия период. И там някакви такива общността се събира, за да произвеждат топлинна енергия на практика и покрай това и храна и всичко, което се нуждае граждани тази общност при много екстремни условия. И играта самата тика към някакви радикални избори. Нали, предвид тежките залози на ситуацията, в общи линии как да се организира този процес на оцеляване в тези условия политически. И ти дава две възможности. Едната да стане тази общност, така фашистска общност, където идват едни такива, нали, лидера диктува всичко и идват неговите почитатели с стопалките, бият всичко, които казват нещо не. Другото е да устроиш някакъв теократичен ред, където казваш пак, нали, пак някакво господство, което е така обаче през някаква религиозност. Та демокрацията не е представена. Не, няма. И ти дава само тези две общи, чакай сега. Да. И ти почваш, нали, така, ти задава играта така, цел да оцелееш при това обстоятелство. Но от играча зависи какво ще направи. Дали ще инстинуира там наистина фашизъм или не. Може да не е много изгодно за оцеляването това да направиш фашизм. Фашизм е ефикасен при такива екстремни условия, където, нали, ако някой не е бачка, нали, да, ние състоянно сме съгласни. Убиеме и бачка. И така нататък. Така се оказва. Нали, да. Това. Той е много, значи, много ефикасен. Точно това е някаква логика на ефикасност, работи на нищото на самите правила на играта. Ти също трябва да се научиш, ако искаш да успееш, да бъдеш ефикасен. Обаче, играта най-накрая, ако ти наистина става ефикасен, почва да те осъжда. В самия финал казва, да, оцеляхме, ма на каква цена? Чувство за вина. Точно, коментира ти обратно върху цялата логика на играта. Та, а, самият, анализира. Самата игрова механика е на този тип игри, на този жан игри, е на оптимизация буквално на действието. Която е естествено някаква логика, която така много обичат паралели корпорации, фирми, всеки път, когато са добре да оптимизират своите ресурси и да уволняват много хора и така нататък. Процеси. Самата логика, самата процедура, в която влече играча в такъв жанр игра, където ти правиш някакъв тип стратегически, като математическа теория на игрите, решения, е наративно критикувана в това. Тя играта въвлича това да ги правиш тия неща,
Но ти дава спокойствие. Така, етически луч, да те потъпа по работа, да ти каже браво. Ти се справи на каква цена. Играта, ти си изрод. Ти премина някаква граница. Да трябваше да минаш. Те не са срам. Да те интерпелира. Ти беше казал за тези процедури. И затова и това разкачане между това какво играта разказва, че се случва и какво ти дава да правиш, понякога когато се разкачат, наистина започват да работят едно също друго в една игра. Така е в дизайна. Може да е форма на критика. Може да бъде форма на критика. Защото има... Това не е свързано конкретно с темата за критика, но просто се сетих ти като го спомена. Това има една игра Don't Starve, която е фантастична, където също трябва да оцеляваш. Но и света е суров и дебна да те убият от всякъде. И следно трябва да се нахраниш, да спиш, нали, да колаборираш, да не измръзнеш и прочее. Да, да спиш. Да, игра, в която спиш интересно. Трябва да го направиш цялото нещо да работи, защото нали, съответно или ще откачиш, или ще умреш от глад, или ще умреш. Нали, смисъл едно от тия неща. Та, интересно е нали, какъв тип организация на цялото това нещо се оформя. В смисъл, първи път като отидеш, нали, това е ужасно. Умираш там на 7-10 ден, защото просто не се организираш. И по едно време установяваш, че без да го правиш с други хора, където имаш разделение на отговорностите, е трудно. Не е невъзможно. Ама е трудно, нали, смисъл изисква някакво количество колаборация, което е инструктивно, не като... Да покаже нашата взаимна зависимост. Да. Затова не е с критиката, но е интересно. Да, така да кажа, по-позитивен начин условия, в които да някакви такива форми на интеракция между играчите, да бъдат стимулирани, да бъдат възнаграждавани и така нататък. Но дори просто за тази логика възнаграждението и наказанието, има игри, които просто не са непременно свързани с такъв тип структура на играене. Не са свързани с това ти да имаш някакъв оптимален резултат, който да гониш и трябва да го постигнеш и да намериш начин да го направиш. Някаква такова, някаква калкулация на нали, средства спрямо цели и така нататък. Има джанови игри, които са изцяло това всъщност. Ние там играем някакъв баланс между средства и цели. И такива игри, като тази, която споменах в Frostpunk, коментират, така да се каже, самите игри от този тип. С тези хора. А те като го коментират, докъде стигат? Само до чувство за вина и подсказката, че тук има нещо нередно или тръгват в по-задълбочен етически анализ на игра? Те го правят в финала на играта. Да. Само. Кик. Тоест, да. Само очакват и дърпат черката изпод краката. Ти си бил комфортно настроен да оптимизираш всичко в посока фашизъм или теокрация, за да оцелееш и извърши дърпат това. Да. А как добре, ти беше казал, че всъщност юристите занимават с процедурите в игрите. Това е решение, но това е творческо решение. Това е начин да се извърши някакъв ход. Да, но само поза. Да правиш някакви такива. Изглеждаме поза, нали? Само най-накрая, лекичко така. Да, обаче позата работи. Например, аз попаднах в YouTube има нали, такива, които записват играли в такива игри. И стига до този момент, след като е нали, установил нали, фашистския режим, пълния контрол, оцелява максимум хора и така нататък от студа с тези крути мерки. И нали, играта обаче му казва обаче на каква цена. Как на каква цена? И тя ще отсрам. Не. Почва да спори с нея. Нали, тоест, нали, да, не прибира в това. Играта не ти предлага интеракция в този спор, нали? Или ти не, това не, вече става смисъл. Извън играта. Това, разбира се, не е въпрос на действие. Да. Това вече е какъв смисъл, какъв, така да скажеш, полука ще си засечеш. Да, това е обратната връзка. Да. Полуката. Това е начинът, по който в един момент проблематизира сама себе си. За играч. Нали, той е някакси терен, на който се извършва проблематизация. И понякога нали, той се съпротивлява на това. Но очевидно играта в момента нещо го издигава. Той спира и казва как така. Той си ненада. Той си мисли, че това нали, така, може да си действа. Вие току-що загубихте в тази игра. Вашия морален облик. То в интерес не сте, нали, в не толкова директно, може би, но в доста ролеви игри, нали, тъй като ти взимаш някакви избори. Те може са избори в посока нали, да удавиш едно кученце или съответно да го спасиш и така нататък. Серия, той е цяла дървовидна структура от действия, които нали, те клонят към нали, една или друга страна. Що той обикновено е по-скоро двоично нали, покрай ролевите игри. Нали, смисъл... Да, защото... Или да навигираш силото, но да. Трудно да програмират много.
варианти за едно и също нещо. Много често имаш в такива игри обобщения, нали, съответно, нали си епат и газа, или съответно си някакъв, нали, съответно, да, ти си най-добрият човек в цялата игра. И съответно, те го коментират и илюстрират как изглежда света вследствие на твоите действия. Като ти прямо може си бил брутален, много ефективен, нали, да си постигнал всичко, да си избил всеки, който тази избие и така нататък. И накрая гледаш, че света е някакъв ужасен, си зато просто е брутално. И това е, значи, типично критиката в тези игри, които ти дават така да взимаш някакви решения, които могат да бъдат етически, например, са точно в тази форма. Нали, някакви такива консеквенциалистки такива, да, нали, какви са последиците. От към последиците изведнъж започваш да съдиш за собствените си действия. Те поставят, така да се каже, поставят етически въпрос. Да. Нали, може да тази игра го прави по този начин, просто като ти дърпа черката в финал, като ти си очаква, че това играта искала от теб. Нали, играта не случайно те слага в такава ситуация, където ти нямаш добър избор. Изкушава. Има само лоши избори, въпросът е колко ще продължиш в тези избори. Дали няма да се спреш. А възнаграждава ли те, ако умреш още на първия ден, защото си пълен демократ, кажа, аз тук два дена ще живеем. Играта може да растеш. Играта може да се печели, без да развиеш пълноценен фашизъм или теокрация. Дали ми просто много по-трудно. Да, но къде е забавата в това? Ясно. Аз трети път се пробвам, нали, да влеза в тая тема за процедурите, защото ти спомена нещо в предварителния разговор. Щях се оплаша, ако не бяхме го споменали. Предварителния разговор, но ти спомена, че юристите занимават с процедурите в игрите, защото откриват смисъл в самите процедури. Това може ли да се свържи с това, което току-що казахме? Да. И по какъв начин, да не разкажеш малко повече? В общи, идеята е следната, че игрите със сигурност така произвеждат условия за действие в рамките на някакви правила. Това е най-общата рамка за това, което може да се определи като процедура. Нали? Действие според предварително, нали? Така някакси алгоритмично. Действие без действие, може да. Да, или без действие, да. Което е организирано, обаче някакви последователност от стъпки. Да. Някаква рецепта. Да. Въпросът е, че в игрите, нали, това е главно измерението на това, което свързано с това какво играча прави в играта. Какви стъпки трябва да предприеме, за да постига някакъв резултат или да не го постига, или да извлече някакви, да, не знам, някакви интерес въобще от своето пребиваване в тези действия. Те самите не са неутрални. Тези стъпки, тези процедури. Те самите произвеждат някакъв смисъл, защото са вложени в някаква рамка, която в някакъв смисъл коментира тази рамка. Както случая беше. Да. Ето друг пример, който е много, много сходен. Той е пример за един така сравнително прочут шутър, защото точно това прави в този жанр, който беше в някакъв период много популярен да бъде много реалистичен, така да свързан с някакви военни отряди американски, които трепят някакви терористи. Това беше някъде около 2010-та формата на този жанр и се появи една игра, в която изглежда по същия начин и работи на практика по същия начин през повечето време. Играчата му възложена ролята да даде някакъв там шеф на военен отряд, който трепят терористи. И лека по лека започва да върши военни престъпления. Играта му дава да върши военни престъпления и после показва след извършването на военните престъпления, което е мисията, следствието от военните престъпления. Там натравяне само с бял фосфор и не знам какви сетки химически оръжия. И как самите герои, които до този момент управлявал, играта взима контрол от играча и показва, че те почват, нали, така отвратени да повръщат от гледката това, което се произведе. Така да. Такива ефекти. Нали? Това е някакъв начин да се контекстуализират действията. Етически. Но самите действия, това е защото самите действия вече носят някакъв смисъл. И това оголва това. Тази поредица от действия, където ти просто поредния, нали, такъв заменяем противник, отстрелваш, не е лишено от някакво значение.
какво точно вършиш, какви са точно последователностите на действия, които играта ти предписва. Това е идеята за някаква такава процедурата като генератор на някакъв смисъл. Произвежда значение за нас. Мисля, тя няма смисъл със себе си. Компютъра не ги мисли. И как точно юристите са полезни тук? Не, казвам, че юристите са полезни. Принципно, не казваме, че юристите са полезни. Това, което се случва в видеоигрите, за да опишат как работят институциите. Казвам, че и в институциите така, там всичките и процедури също са, нали, така, държават някаква посока, което е нещо очевидно. Да. Просто това е някакъв речник, с който това може да бъде описано. Да, смятам, че не знам. Например, може да мислим като компютърна алгоритмика, почти като някакъв компютърен код, нали, предписанията за това как да си извадиш, например, лична карта, какво значение всъщност придава на нашата представа за субективност, за личност. Да. То е инфраструктурата на нашата реалност, практически смисъл, това е нашия свят. В някакъв смисъл, поне в институционалния контекст, може би нещо се изплъзва от него, но институционалния контекст работи на базата на процедури, нали, които произвеждат смисъл. Да, абсолютно. Аз даже се зарадвах за юристи, защото, нали, това са най-добрите бюрократи. Нали, това по Вебер, нали, това е най-висшата форма на рационално управление, на рационализъм. Бюрократичността в играта, бих казал, през процедурите, според мен, има и своята позитивна, светла страна, защото наистина това е най-добрият начин да структурираме някакви етически контексти, които да имат определено значение. В крайна сметка, самия код работи по същия начин. Алгоритмите какво са? Нали, те до някъде представляват опит, нали, да се дублират някакви процедури, макар че се дават доста по-разхвърлено, за разлика от правото, което отдавна работи с такива процедури, не случайно половината, да не кажа, че по-голяма две трети от правото, сигурно, в действие, in action, е процесуално право. Нали, процесуално право. И не случайно процесите, там където се прилага правото, е живо правото, нали, може да го видиш буквално как изглежда правото. Нали, това са съдебните дела, съдебните процеси по-скоро, не делата, които са, нали, материализацията, книжната на тези действия, а самите дела. И тези дела, не случайно, нали, там се ражда една така теория за правото, какъвто е правния реализъм, са правото, няма друго, освен, нали, на тези процедури, в които се случва правото. В някаква степен и това според мен е и началото на литературата. Защото съдебните процеси са си жива форма на драматургия, и то от най-висшо степен, нали, сме толкова добре подредени, нали? Само дето няма парот, нали, няма хора, които да влезе, нали, някакси, има някои елементи, които липсват, нали? Може би едно време ги е имало с свидетелските, с тези журитата и други хора, които по някакъв начин участват. По-различно се структурира един съдебен процес, но според мен в него има много литература. И е нормално да очакваме същата литература. Добре, окей, може да наречем бюрократичност в някаква степен и в видеоигрите. Така че за мен е логично, аз задавах този въпрос по-скоро риторично, нали, какво правят юристите, нали, в видеоигрите, освен, нали, да пишат общи условия. Не, има много неща, които днес не могат да направят. Да извлекат от там. Списът, това някакси разкрива някакви механизми, които не винаги са толкова ясно изведени в собствените ни практики, въобще културни контексти. Това засяга и други неща. Например, самите тези алгоритми, както вече споменах, в някакъв смисъл видеоигрите трябва да научат това как те работят. Подобни алгоритми не сработят в цялата дигитална среда, в която ние сме потопени, и те не са ни ясно разкрити. Съзнай точно как работи, не знам, YouTube или неговия алгоритъм за препоръки, например. Да. Най-страшната алгоритъм за препоръки. Как работят въобще такива видове алгоритми? Те подобни алгоритми работят естествено и в кодирането на видеоигри, които трябва да могат да предвидят някакви предпочитани действия от страна на играчите, особено в онлайн масова такава среда с много играчи, работят подобни алгоритми, но самите игри малко ли много разкриват в тази интеракция, разкриват как работят. Тоест малко ли много ни учат, стържават тези инструменти, познавателни поне инструменти, за това как да бъдем предпазливи, което се потапяме в дигиталната среда изобщо, извън игрите. Което е доста по-доминираща всъщност. Тоест те са сендбокс в повече от един смисъл. Да. Те са сендбокс за това, че да не симулират някакъв свят и така нататък, но са сендбокс също и за някакви социални взаимодействия, взимане на решения и така нататък. Направо са някакви апарати, бих казал, които апарати. Лежат директно в
основата на модерния свят. Така ли, съвременния свят. Специално дигиталните такива апарати, които действат в социалните медии, като механизми за убеждаване, включително, нали са пак свързани с такива някакви процедурни така, процеси на формиране на смисъл, каквито работят в видеоигрите. И за които може ние да се научим, че си играта. Поп, бих казал, ефикасно, отколкото просто обърнем убеждавани да се оставим като малко талета, нали, така да, нали, заради нашите данни, нали, да бъдем, да бъдем напрекъснато, така, да ни се вменява определена представа за света, за някакви обстоятелства. А това неща, не добавя ли към експлоатацията и проблема в случая за манипулацията? Значи. Нали, това е едно от сериозните обвинения към игрите, нали, че особено младите, развращава младеща. Нали, от игрите. Нали, смисъл? Да, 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 като с поезията. Да. Същата да, история. Защото винаги тия неща са били такива форми, които включват някакъв момент на фикция, на прекрачване отвъд така строгите граници на всекидневието, са били така подозрителни и застрашителни. В тази книга днес започваме с един разговор с моята колега Миглена Николчина, точно около този въпрос са противите около игрите. Да. И веднага завръщаме към Дон Кихот, разбира се, и, дали, това, което мотивирало появата на този прочут роман през Ренесанса, е страха, който има влиянието, лошото влияние на романите. Е роман, написан в някакъв смисъл, първоначално, срещу романите. Да освободи хората от лошото въздействие. Да. До къде се стига? Да. Ще е много романи. Той може да се престрастяваш към това бягство от реалността. Да. Това е съществен речник. Отново и отново. Романа за романа е вълк. Как се казва? Както ти споменава, Платон срещу поетите, да, и Серванта срещу рубарите и разни хора днес срещу видеоигрите. Игрите не са чак толкова опасни. Сме кръстили видеоигрите опасна муза. Да, заглавие. Точно с това леко. Това е малко иронично, разбира се. Има рискове. Разбира се, че има рискове, но обикновено тези рискове проистичат от някъде друга. Значи няколко се престрасти към нещо. Това било то игра, било то четене романи, било то гледане на филми, било то взимане на наркотици или каквото въобще е престрастяване. Винаги има някаква друга причина. Нещо се компенсира там. Не заради самата форма. Тя да е толкова съблазнително, привлекателно, че да абсолютно да всеки се противи. Добре. Все пак като, нали, като ги изреждаме тия неща, не е смисъл, някои неща са по-пристрастяеми от другите. Не е смисъл, със сигурност, нали, хероина по друг начин ще ми подейства, отколкото ако точно да играя по някой час CS на ден. Нали? Смисъл, така е, па никой не е умрял от четене на книги, или има? Има. Има и умрели от четене книги. Има умрели от всичко. Има умрели от преработване. Сериозна работа без никакви игри. Вследствие на книги, мисля, че са умрели най-много между. Така, от най-много време. Да. Да, той все пак ти е най-ефективният метод на дисеминация на идеи и съответно... Които водят до смърт, викаш. Някой... Не, просто чисто четене на книги имах предвид, но както и да. От твърде много четене. От препрочитане, да. Защото една книга поне мога да я прочеш един път. Има случаи на хора, които твърде много са играли и забравят да едят. Но има хора, които твърде много четат и също забравили да са играли. Това не е изключително. Обикновено, типично, по-скоро тази опасност работи по-скоро в обратния план. Опасно е, ако се мисли, бих казал, че по някакъв начин изкуството изцяло с просто някакъв ескейпизъм, някакъв бягство от реалността. То взаимодейства с реалността, то взаимодейства по сложни начини, многообразни начини с реалността. И самото то не е нещо нереално. То работи с някакъв материал, който е от нашия свят. Било то един роман, било то някаква видеоигра. Да работи с някакви, някакви представи, които черпи от някакъв културен контекст, където те работят, където те имат ефекти, където имат последици, в които ние сме потопени. Ние всички, като почваме да четем някаква книга или да играем някаква игра, влизаме в това взаимодействие с целия си багаж. Видеоигрите дори дават повече място за взаимодействие точно на целия този багаж, който е наш. Тази екипировка от представи, мислене, на глас и прочее. Тоест ти не смяташ, че са необходими някакви допълнителни нови забрани за тази медия, нови регулации, защото опасностите са същите реално. Опасностите са същите и най-често даже бих казал, бих
моето положение е, че видеоигрите дори са по-малко опасни. И причината е свързана точно с този момент, че видеоиграта малко или много оголва собствения си механизъм на манипулация. Повече, отколкото някои други по-традиционни медии, например киното. А това го прави нарочно или така? Съзнателно или просто е по необходимост? По необходимост е. И необходимостта е точно, защото така трябва да се дефинира начин на така, интеракция с играта, чрез някакво дефиниране на самия интерфейс. Да. Тоест, те да ти обясни себе си като игра. Тоест, те да се оголи като един механизъм. Покрай всичко, което нали, че надгражда като някаква пелена от такива внушения. иначе няма как да влезеш в интеракция с нея. Няма езотеричност в игрите. Задължително трябва да научи как да играеш, иначе няма да можеш да играеш. Но това ти писва взаимодействието. В смисъл, тук, ако трябва да играе, да дева с адвокат до някаква степен. Ние, между другото, предишният ти разговор, с който започнахме тук всичките тия стримове с TDB Play и така нататък, всъщност адресираше въпроса за това, че в игрите не е рядко срещано, просто ходиш там да избиваш една брой хора, да ги стреляш в окото, там да гледаш как излиза черва, дреболийки, неща, джапаш кръв, чуваш как се джвака и така нататък. Цялото това нещо, не красота. Нали, установихме и серия други неща, че по-скоро не като избиваш там една брой хора, които даже ти ги пише в удобна таблица, за да видиш кой е убил повече. Нали, смисъл, в същата таблица нямаш певено по колко деца си убил, нали? По колко жени си изнасилил и така нататък. Ние описахме всичките тия неща в предходния разговор. Къде отнемам с това, че игрите се пък правят малко по-различни неща от книгите, както и от филмите. Смисъл, в филмите може да го гледаш, но нямаш това деятелство. И когато говорим за регулация, нали, в рамките на тия игри, може би тая го вземе това предвид. Смисъл, аз съм по-скоро скептик на темата, че нали, едното води към нещо друго, но мога да си представя, че вследствие на подобряване на игрите, вследствие на допълнително по-въвличащи игри, примерно с VR и така нататък, че може би има някакви забележки от към начин, по който в момента сме структурирали точно това тип изкуство. Нали, смисъл, ясно е, че всичко е fair game в изкуството. Нали, може да имаш хора, които там си рисуват с кръвта и там правят неща и така нататък, което е много нали, иновативно и интересно изкуство. Но това е, може би, нещо, което може да заложим някакви граници. Не знам. Въпрос, който задаваш е сложен. Така да се Такива въпроси би трябвало да се решават казус по казус, бих казал дори. Не може един седи на шин всичко, но при игрите има следната особеност, която също допринася тук до това малко или много това така повтарящо се насилие, всъщност да стане, така да се каже, да придобие противоположен смисъл. Спрямо манифестирания си смисъл, че става въпрос за насилие. Да се оголи като някакъв театър. И причината е безкрайното повторение. Това е някаква хиперболично. Това е почти пародия. Това е пародия на само себе си. Това е като във филма Тарантино. Толкова е екстремно. Абсурдно, да. Че просто не се побира в никакви смислови граници, които да го дефинира като насилие. Една от причините, разбира се, да има такива форми на игри, включително и това, че както вече споменах, видеоигрите оголват себе си от смисъл, чрез повтарящите се алгоритми, които са в основата на тяхното действие. И причината да има такива форми на игри, където ти безкрайно убиваш хора, е точно свързана с начин, по който са устроени тези игри. Те в крайна сметка ще разчитат на някакъв базисен механизъм на повторение на действие. И тъкмо защото пък по друга страна тези действия, които играчът е приканен от играта, от нейните правила да повтаря, се повтарят толкова много, играчът разбира какво всъщност може да очаква дори от това, което не му казвам експлицитно като част от логиката на тези правила. Защото просто се повтаря. Много не става видимо. Не зацикляме ли в тези игри точно? Това е проблема, че не можем да излезем от тях. Това повторение. Има риск, разбира се, защото има и някакъв вид, как кажа, в тази механична повторителност, което е нещо така много инертно. И наистина, някои нали, потъват по-скоро така. Потъват в тази чиста механика. Нали, организирана някакси така, като в някаква бихевиористична психология с мърквчето, същото палка.
нещата. Нали? Те стимулира да продължаваш напред, защото ти дава на всеки ход награда или те наказва в някакво такова рутинно действие. И тогава именно, по-моему, трябва да се включат някакви други елементи. Точно за това и, по-моему, и игрите от един период на сетне, нали, не периода на Тетрис, а отгоре долу от 90-те години на сетне, стават по-литературни. Вкарват, така се кажа, вкарват много повече други смислови елементи около тази, повече различни, тази рутинна повторяемост. Да. За да може така някакси всеки акт на действие да има друг смисъл, защото е в друг по-основателен контекст. Да. Е друг момент от историята. Ти можеш да избиваш по същия начин противници, само че тези противници вече са други, защото конфликтът се е трансформирал и тече някакъв разказ, който вече не е непременно разказ, който играча генерира със своите действия. Е някакъв разказ, който е прибавен, нали? Така, да взаимодейства, да влезе в някакъв смисъл, в резонанс с тези действия и така да ги изпълни с някакъв така разнообразяващ смисъл. Тоест, наистина, аз нещо такова се виждам разликата в повторяемостта, защото действително в една книга, ако два пъти повториш или три пъти една сцена и това не е някакъв похват, за да покажеш нещо, вече спираш да я четеш въобще. Докато при една игра, всъщност точно в момент, в който те убият, ти пак стартираш, за да стигнеш повече. Тоест, наистина работи много повече с повторение, отколкото с различие една игра. Като че ли разчита на него и така тренира. В този смисъл, второто нещо, което виждам тук, е, че играта е някаква степен е тренажор. Тоест, тя може да бъде използвана в рамките на някакъв наратив, за да натренира на той, който я играе, определени качества, определени способности. Някой включително смята, че децата могат да работят с компютри и с всякакви други дигитални инструменти, благодарение на опита, който имат от игрите. Те кликат много по-бързо и така нататък. Тоест, това може да бъде разгледано именно като един такъв апарат за трениране, освен, нали, на взаимодействие и на техники, които са важни за да, за направо даже някакъв атлетизъм. Това, да. Защото просто повторение и така и атлетичния спорт. Да. Дали правиш едни и същи действия, за да подобриш, да направиш мускулите, така да придобият съответните навици. Да. Да станат определени движения по-ефикасни, по-добри. А в този смисъл ли това са електронните спортове, да речем? Да, танцуват да ги с безкрайно скорост, кликат по клавиатури. Как литературата се превръща в спорт? Защото има момент на движение към спорт в някои игри и то е точно игрите, които така могат да бъдат, изискват така комбинирано обикновено това предизвикателството на различни такива системи. Тоест ти трябва да държиш някакво последователности от различен тип повторителности, т.е. някаква координация. Това не изяжда ли в някакъв смисъл и, нали, цялата идея за някакъв наратив, за някакъв не е, сценарий, да, и така нататък? Това е, така да се каже, оговаряне на самата машинария. Това го има във всички игри. В някакъв смисъл, играта има най-непосредствено литературен ефект върху своята публика при едно такова първоначално сблъскване с нея. Колкото повече играеш, толкова този ефект ще се губи заради повторението, което те вкарва по необходимост, нали, логиката на интеракцията. И, нали, крайните форми са спорт, и някакви игри стават спорт, и биват оптимизирани от играчите по този начин. Бях паднал на едно изследване точно върху World of Warcraft, което точно това се занимава. Там изследователят коментираше разрушаването на света на World of Warcraft, където вече това е смислов свят, нали, който е изграден там като някаква репрезентация там фантастична, в която се развива действието. Бива заменен от самите играчи с някакви такива таблички, интерфейси, които са като някакви модификации на играта, за да могат по-ефикасно да набавят някакви активи виртуални. Не е постижение, стоян, по-скоро имаш един интерфейс, начин, през който не можеш да гледаш нещата. И ти си добавяш още неща. Мисля, на тебе ти е по-удобно да гледаш и гледаш с красивите иконки, а просто с таблици. Когато ти ако погледнеш някой от екраните на такива играчи, той изглежда като кокпит, като някакъв дашборд. Да. Но не смисъл, ти трябва да нацъкаш правилните неща. Той е като мини-игра в играта. Да. Що е по-ефективно. Да. Вместо естетика, викаш математика. Ли? Да. Точно. Съвръща, буквално играта постепенно се разтваря обратно до своя код. За самите играчи. Точно, редуцира се от това, което е essential. Essential. Да, и най-вече това е свързано с тази идея, че играчите се опитват да действат оптимално. Колкото повече играят.
Mm-hmm. То това е. Това е въпрос, може би, на време. Защото са рационални актьори. Да, ама и продуктивността, да речем, в литературата не е много уважавана, така да се каже, като крайен резултат. Не? Кой чете заради продуктивност? Я отиди виж роман, да речем. Виж в Goodreads техните чаленджи. Смисъл, там колко ще прочетеш? 150 книги прочетох тая година. Не? 78 книги прочетох тая година. Браво. Браво. Да. Компот ти отсвърна. Някак сега аз възприемам литературата точно като, нали, това безполезно нещо, което, в което обаче не открива някакъв смисъл. Т.е. ако аз го оптимизирам към продуктивност, това ще се превърне в някаква работа или най-малкото спорт, нали, наистина. Но да, окей, това са различни мутации. Има, и в литературата има форми на литература, които правят нещо подобно. Това са пародиите. Те го говорят. Правилата. Да. Които се съшиват литература и произведение. Така че има такъв механизъм и там и причината е, че естествено, ако почнеш да четеш, пример, рицарски романи, в един момент ще почнеш наистина да разбереш каква е формулата. Та има и формула. Ако почнеш да много като Дохи. Процедурка. По-вероятно е това да стара, отколкото ли си да се побъркаш като Дохи, да повярваш, че това е истина. Ами... да. Момчета, мисля, че е време така да оголим стрима на TDB Play от нашето присъствие. Изтече ли не времето? Да, мисля, че... нямаме повече живот. Каквито вятърни мелници тук отрепахме, си оставят на това ниво. Ами, Еню, благодаря ти, че участваш с нас в... Беше удоволствие, много приятен разговор. Да, в този разговор. Спретнахме. Ние така метнахме се на някакво различни теми. Нито една тема не можахме да изчерпим. То остави да изчерпим. Слава Богу. Ще пратим мемо, нали, смисъл, какви са най-важните неща. Те и следващи стъпки, много важно. Следващи стъпки. Да, и също да благодарим на нашите зрители или слушатели, според зависи дали го виждате това нещо евентуално на живо в стрима на TDB Play или на запис. Благодаря, че бяхте с нас и до следващия път.